Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Помните, последният път правихме мод ревю на едно модче с телефонни кабинки. В който епизод имаше само една телефонна кабинка. И тъй като миналият път пръстахте лайк бутона, днес затова отново сме тук, за да доразгледаме останалите мисии. А ако искате още от поредицата на GTA 5 мод ревюта, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И да не забравяйте, че днес съм нажила Facebook страницата ми, като най-вероятно ще започна в 18.00, а линк към нея може да открите долу в описанието. А сега е време да потърсим телефон. Взех някаква счупена кола. Изстрелваме се лекичко. Ще успеем ли да кацнем успешно? Ай! Как пък точно в басейна? Това беше толкова смут. Стой! Мале, каква рана ми направи на кръка. Да видим къде има първо телефон. След което, разбира се, трябва да изключим нещата, които правихме миналия път, за да знам, че няма шанс да ми се паднат. А! Ето тук се звъни. Идваме! Така. Това с банката го правихме, това с пакетите го правихме. Това го правихме. И последното, честно казвам, нямам спомен какво беше. Нищо де. Сега трябва да намерим още един телефон. А, всъщност той веднага звънна. Окей. Окей. Захващаме се за работа. Приготвя пистолет, ако нещо се наложи случайно. И да видим какво трябва да го правим. Опа. Доста по-бърз съм от него. А, всъщност той е спрял на едно място. Не знаех. Окей. Намира се в тази къща. Всъщност май аз ще трябва да го карам. Да. Чакайте, аз каква мисия взех? Но ще трябва да правя доставка. Охо, отваряме автокъща, край. Добре, тези как си представят аз да мина от тук и да го закача? Това е малко недобре сложено. Опа! Започвам работа като доставчик на автомобили. Така. Закачих го и в момента стойността на тази доставка се оценява на 20 000 долара. Добре, аз защо... Аз не си спомням наистина какво прочетох, но... Явно изобщо не съм погледнал. Още спя, между другото, преди малко станах. Ей, някой ми свирна, този явно е колега. Тук моля да го взема с дрифт това. Добре. Супер, стана работата. Не знам дали паднаха парите, като се ударих в такова. А не. Минавам на зигзаг. Не се притеснявайте, аз съм най-добрият доставчик. Леле, ако стана куриер, хора, ще ви разнасям пратките по домовете за нула време, казвам ви. На всяка пряка ще бъде с дрифт, ей така между колите. Няма да има трафик, който да ме спре. Тук стана, къде съм, бе? Обаче ми трябва един GPS. Откачих се! Откачих се! Разкарай се, бакшиш! То дрифт нещо влезе твърде тежко, май. Ремаркето не успя да го поеме. Опа, свалихме 70 долара. Тук има нещо синьо. Нямам идея какво е това. Олеле, олеле, разкарайте се, бе! Само че маркера ми изчезна току-що. Добре, защо в синглплеера...
Синглплеера нещо е бъгнат. А, караме към пристанището. Ясно. Ще ги качваме на корабите. Отиват за Китай. О, what the? Какъв е този знак? Стоп, бе! Пак ти терминатора. Я дайте малко да засилим работата. То ме засече. Така. Направо съм златен, не знам с колко карам, обаче... Ще ги доставя на време поне. Ей, тази бариера! Дръдна ми стоката малко. Поне не ми свали от парите. Минавам напряко! Ей, по 20 000 не искам да пада. Така, оп. Нямам думи. Къде се закачи той, бе? Оф, тък му си викам, минах без никакъв проблем. Да му се не види. Фара марке е много високо. Айде! Тия коучта са ги направили безсмъртни! Айде! Замина ми стоката. Няма да коментирам, ако си изгубя работата. Няма да коментирам! Не, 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 не. Бързо закачи го, моля ти се, моля ти се, моля ти се, точно накрая съм. О, ох, отдъхнах си. Майко мила, бях изтръпнал. И сега плескам нещо и се хвърля във водата. Е, тогава вече наистина ще се гръмна. Така, то дори ми е показано как трябва да застане. Добре. Добре, излизам от това. И? А, доставихме го. Окей, зачете ми го. 19 890 долара. Бум! И от ударянето с тира някъде съм си разбил главата. Упси. Така, имаме мисия от болницата. Ще ставам лекар. Трябва да карам някаква линейка. Добре. Така. Само да си взема кола. Поне е близо. А това май е централна болница. Да, само че линейката е отдолу. Окей. Слизаме по прекия път. Уху! Така, ето я и нея. И за къде трябва да кара доктор Майкъл с пистолета? Някакъв пациент, който е точно до мен. Поне не е далеч. Я да видим сега дали за спасяването на човешки живот ще ми платят повече, отколкото за доставка на коли. Аз не вярвам. Мале, мале, колко трафик имам по магистралата. Така. Това е точно на тенис корта. Някой да не си е счупил крак или ръка. Я да видим. Добре, те какво искат? Трябва да сляза. Аз си викам с линейката да се кача горе. Ама защо пък да не се кача? Ето го пациент. Дръж се, момчето ми! Майкъл е тук!
Майко! Този е в цикъл. Мале, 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 изтече му кръвта. Имам една минута да го откарам. Спокойно. Не бой се. По-бързо ще стигнем даже. Ага, ще стигнем. Дръж се! Минаваме по прехия път. Айде, момчето ми! Този пациент няма да стигне много добре до болницата. Съжалявам! Ето! Навреме сме! Бомба! И още кръв му тече май. Да! Оле-ле! Колко пари ще получа за това нещо? $308. Не е зле. Ачу! Ачу! Абе! Имаме мисия да съм пилот на хеликоптер. Е, това вече няма как да го откажа. Така, слизай, приятел. И да тръгваме. На 0,5 мили, окей. Мръсна газ на там. Оле-ле, чакайте да не се самоубия. Мале, спирачките са ненормални на това чудо. Днес ще бъдем само превозвачи на нещо. Интересно ми е сега на какво обаче. Аха, видя го хеликоптера, така. Сега тук от тия стълби нагоре. А как ми се доверяват? Откъде знаят, че мога да карам хеликоптер? Ето го. Интересно ми е какво ще се случи така. До Сиеот трябва да отида. Окей. Интересно ми е, че не ми се е падала мисия, в която трябва да съм убиец, въпреки че има такива. Наемен убиец или за някакви пратки, дето трябва да убивам и такива работи. Но нищо да е. Затова тук също трябва да ми платят много. Все пак каране на хеликоптер не е лесна работа. Ето тук някъде трябва да бъде това. Отзад. Само че да каца не трябва, какво трябва да направя? Предполагам. А, пише близо до него. Ама все пак трябва да кацна. Добре. Това е, между другото, един от най-гадните хеликоптери, които можеше да ми даде. Не знам дали виждате, но... е с колелца. Малки бебешки колелца. Които не могат да кацнат. И е много трудно. Айде, издигна го пак, сега няма да мога кацна. А, кацнах. Скоро кацах, ама как да... как да вляза в кръгчето? А, добре. Влязох, окей. И идва някаква жена. Еха, тази сигурно е тежка милиардерка. И трябва да я закарам до някакъв офис. Окей. Само не знам как ще кацнем там. Това нещо се намира близо тук, окей. А също тия колелца мога да ги прибера. Но тогава кацането ще бъде още по-невъзможно. В момента обаче хеликоптера така е супер бърз. Охо, трябва да кацна отгоре. Мале, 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 я да видим. Абе, може да е и по-лесно кацането всъщност. Обаче ще бъде по-нереално. Да си кацне върху. Ооо, what, асансьора работи? Това нещо за първи път го виждам в GTA. Че реално в тия сгради асансьорите се движат. Така. Пускам си колелцата.
И сега трябва много, много прецизно. Така. Окей. Окей. Сега си бра лайката! На косъм. Това нещо няма кацане. Трябва да каца или напред, или назад. Не настрани. Ама... Много е изнервящо. Така. Добре, мисля, че този път ще се получи. Е, сериозно ли не съм точно на него? Ето вече съм. А, добре. Браво, доставихме я. До свидания. Дай ми парите. Какво прави тази? Предполагам, ще влезе в сградата. Охо! 5000 долара! Добре, хареса ми. Ами хора, днес това бяха мислите. Както ви казах, нямахме късмет да ни се паднат такива за убиване, но поне се нагледахме на различни превозни средства, като линейка, хеликоптер и доставка на автомобили. Ако имате някакви идеи за модове, защото наистина вече бройката намалява на хубавите, може да ми напишете долу в коментарите на кой точно искате да направя ревю, разбира се, като дадете такъв, на който не съм правил. И ако този епизод ви е харесал и искате, още не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!